Трябва ли да приемам витамин С на добавка? Здравейте, аз съм Костадин Зашев от Strong by Science и днес ще си поговорим за това какъв е смисълът от допълнителен прием на витамин С. Витамин С е водорастворим витамин, който се среща естествено в редица храни, добавя се в други храни и се продава отделно като хранителна добавка. Хората, за разлика от повечето животни, не са способни сами да синтезират витамин С, което го превръща в жизненно важен компонент от диетата на човек. Витамин С е нужен за синтеза на колаген, L-карнитин и някои невротрансмитери. Витамин С също така участва в протеиновия метаболизъм. Витамин С е важен физиологичен антиоксидант, който регенерира други антиоксиданти в тялото, като витамин Е играе ключова роля в имунната ни система, като подобрява усвояването на желязо, прието от растителни източници. Препоръчителният дневен прием на витамин С за възрастни е 90 мг за мъже и 75 мг за жени. Пушачите имат нужда от 35 мг допълнително на ден. Що се отнася до източници на витамин С, плодовете и зеленчуците са най-добрите източници. Ето и няколко примера за съдържание на витамин С в често консумирани храни. Един средно голям банан съдържа около 13 мг витамин С, което е 14% от дневния препоръчителен прием. Един средно голям портокал съдържа около 80 мг, което е близо 90% от дневния препоръчителен прием. Една червена чушка пък може да си набавим 128 мг, което е 160% дневния препоръчителен прием. Два домата имат 41 мг, което е близо 50% от дневния препоръчителен прием. 100 грама зели има 37 мг, което е 45% от дневния препоръчителен прием. Съдържанието на витамин С може да се намали след продължително съхранение и готвене, тъй като аскорбиновата киселина е водорастворима и неустойчива на топлина. С цел минимизиране загубите по време на готвене, добър вариант на термична обработка са готвене в микровълнова фурна и готвене на пара. За щастие обаче, най-добрите източници на витамин С, като плодовете и зеленчуците, се консумират предимно сурови. Недостатъчен прием на витамин С може да доведе до дефицит и евентуално скорбут. Времето на развитие на скорбут е около 1 месец и зависи от запасите на витамин С в организма. Първоначалните симптоми могат да включват умора и възпаление на венците. С увеличаване на дефицитът се нарушава синтезът на колаген, което предизвиква слабост на съединителната тъкан, което може да доведе до обриви, синини, възпаление на малките кръвоносни съдове, болки в ставите, трудно зарастване на рани, чуплива коса и удебеляване на външния слой на кожата. Оставен нелекуван, скорбутът може да има фатален характер. Днес дефицит на витамин С е рядко срещан в развитите страни. Симптоми на дефицит могат да възникнат само ако приемът му падне под 10 мг на ден в продължение на седмици. Сред американското население, например, средният прием на витамин С от възрастни е около 105 мг на ден от мъже и около 83 мг на ден от жени, което е достатъчно, че да покрие препоръчителния дневен прием. Данните от проучванията на хранителните навици на европейците пък показва, че средният прием на витамин С от храната варира от 69 до 130 мг на ден при мъжете и от 65 до 138 мг на ден при жените. Въпреки че дефицит на витамин С сред развитите държави е рядкост, все пак съществуват групи от хора, при които рискът от създаване на дефицит е по-голям. Нека да видим кои са те. Първа рискова група – пушачите. Изследванията постоянно показват, че пушачите имат по-ниски нива на витамин С от непушачите, отчасти заради увеличения оксидативен стрес. Точно затова е препоръчително пушачите да приемат 35 мг на ден витамин С допълнително. Втора рискова група са пеленачета, хранени с кондензирано или преварено мляко. Повечето бебета в развитите страни се хранят с карма или адаптирано мляко, които са достатъчно за набавяне на дневните им количества витамин С. Някои майки обаче хранят бебетата си с кондензирано или преварено мляко, което е по-бедно на витамин С и което създава риск от създаване на дефицит. Трета рискова група са хора, които се хранят еднообразно. Въпреки че плодовете и зеленчуците са най-богатите източници на витамин С, има много други храни, които също съдържат известни количества този витамин. Приемайки разнообразни храни, по този начин, чрез разнообразна диета, повечето хора трябва да могат да си набавят необходимото количество витамин С, за да предотвратят скорбут. Хора, които имат ограничено разнообразие от храни, като някои възрастни, хора, които злоупотребяват с алкохол или наркотици, хора, следващи опасни диети, както и хора с психични заболявания, а понякога и деца, може да не получат достатъчно витамин С. И четвъртата рискова група са хора с мала абсорбция или някои хронични заболявания. Някои медицински състояния могат да намалят усвояването на витамин С и или да увеличат количеството необходимо на организма. Хората с тежка чревна мала абсорбция или кахексия, както и някои раково болни хора, могат да са изложени на повишен риск от дефицит на витамин С. Говорейки за витамин С, не можем да не споменем и всеизвестната му слава за предотвратяване на настинки.
Витамин С става известен като подсилваш имунната система, супернутриент, след като двукратният носител на Нобелова награда, Лайънс Полинг, стига до изводите, че приемането на големи дози витамин С може не само да предотврати обикновена настинка, но и да помогне за преодоляване на по-тежки заболявания, като рак и сърдечно-съдови заболявания. Мета-анализ, публикуван през 2013 година, обхващащ 11306 човека, 29 контролирани експеримента, изследва ефективността на витамин С при лечението на настинки и открива, че консумацията му не намалява шанса да се разболеем. Резултатите от мащабния анализ показват, че не са наблюдавани ползи от допълнителен прием и при хора, които започнали да го взимат веднага след като са се разболявали. При хората, които взимали редовно витамин С обаче, се наблюдава редуциране на продължителността на стинката с 8% при възрастни и с 14% при деца. На практика това, което прави витамин С, е да намали леко продължителността на боледуване и то само ако се приема редовно. Въпреки това, неуспехът на витамин С да намали честотата на настинките при обикновени хора показва, че консумацията на този витамин в това отношение е по-скоро неоправдана. Това беше от нас за днес. Надявам се това видео сме ви помогнали да сте разбрали, че ако се храните добре, ако се храните разнообразно, вероятността да имате нисък прием на витамин С е екстремно малка и допълнителен прием от тази добавка ще е по-скоро неоправдан. Ако искате още качествени и полезна информация в света на храненето и тренировките, да ни харесате страницата и ще се видим пак.